На свое извънредно заседание Архиерейският събор на Елатската православна църква взе решение да признае новата православна църква на Украина. В заседанието на гръцката иерархия, висшия управленски орган на гръцката църква, са участвали всички действащи митрополити. Това съобщи Украинския съюз на православните журналисти. Заседанието беше насрочено лично от атинския архиепископ Иероним за 12 октомври в събота, след края на редовно заседания на иерархията миналата седмица. Единствената тема на заседанието на иерархията в събота беше за автокефалната православна църква на Украина. Гръцкият епископат призна така наречената нова православна църква в Украина и упълномощи архиепископ Иероним да предприеме последващи действия за влизане в канонично общение с нея. Само 7 митрополити са били против. Главата на така наречената нова украинска църква, митрополит Епифаний, благодари на гръцката страна за жеста на признание. Припомняме, че през януари тази година Константинополската патриаршия започна процедура по предоставяне на автокефалия на неканоничната църква в Украина, така наречената нова православна църква на Украина. Свещеният синод на Руската православна църква обяви тогава, че прекъсва евхаристийното общение с Константинополската патриаршия на цялата канонична територия на Руската православна църква, включително на Украина и Белорусия. А отнемането на акта за преминаване на Киевската митрополия под юрисдикцията на Московската патриаршия от 1686 година от страна на Константинопол, Руската патриаршия нарече канонично нищожна и политически подбудена. Митрополит Иларион Волоколамски заяви, че с тези си действия Константинополската патриаршия е загубила правото си да се нарича координиращ център на православието. Припомняме също така, че православната църква е една, а нейното разделяне на поместни единици по територии е необходимо само за удобството на административното управление. Православната църква в Грузия, България, Сърбия, Украина, Турция, Русия, Австралия, Африка и така нататък представлява една единствена църква. Ето защо са изключително важни каноничните църковни правила на тази църква, защото именно те съхраняват това единство. Църковен разкол грози православната църква при нарушаване на каноничното правило.